Здравейте, YouTube! Аз съм Фани Тутос. Днеска ще ви покажа моите любими барбита. Да започваме. Тази е моята първа любима барбита. Има дълга коса и кафява. Тя е черна, има потник на делетинка и също едни панталони лилави с панделка. Виждате ли? Ето. Втората ми любима барбита е та. Виждате, има къдрава коса, има гердан на сърце, има една рокла с помпорина, тук виждате. Тук с барбита и цветенца, точки, гримирана е, има червило с лилаво ластичи. Третото барби е тази. Тя може да прави шпагат. Ето, вижте. Тя има червена коса, гримирана е. Има блуза с тук моркови. Има един панталон и една пуля за шпагат. Ча! Четвъртото барби е принцеса. Има хубава коса и такава нацапана. Има хубава рокла, където минава отзад с звездички, точки и музика. Това е направено от найлон. Ето, като виждате, чувате. Добре. Това беше от мен, Фани Тутос. Довиждане!